Приятели, здравейте! Четвъртък, 20 часа и 30 минути. Започваме нашата рубрика Въпроси и отговори. Днес имаме тема Кой взема решение в нашия живот и предначертан ли е пътя ни или ние определяме посоката? Много интересни неща днес ще споделя с вас. Какви избори правиме, кой избира, имаме ли свободна воля, имаме ли възможност да избираме, избираме ли всъщност, ние самите ли избираме в нашия живот. Днес ще си говорим за това, ще имаме накрая за тези от вас, които останат, и медитативна практика за това да разбереме повече, да влезнем и да получим малко повече яснота. В това имаме ли свободна воля, какви решения правиме, какви избори правиме. Така, благодаря ви, че се включвате. И предначертан ли е пътя ни в нашия живот или ние избираме посоката? Свободна воля като цяло се оказва, че нямаме. Доскоро, честно казвам, си мислех, че това, което всъщност ни остава, е свободния избор. И много мислех над това нещо, че когато нямаме свободна воля, сигурно и вие сте го чували, че поне ни оставало вариант, в който да избираме сами в живота. А оказва се, че когато напреднем по-нагоре и разбираме и осъзнаваме процесите в ежедневието и как работи човешкото тяло, какво е това духовност, всъщност се оказва, че даже нямаме и не може да постигнем, не може да избираме. Тоест, днеска ще се опитам да ви обясня, да влезнем малко по-в дълбочина, защо всъщност ние не може да избираме и от какво всъщност са продиктувани нашите избори. Много често, веднага в дълбокото скачаме, не искам да губим време, защото очаквам вашите въпроси в последствие. Може да напишете съответно и неща, които ви... което мислите по въпроса, без да е въпрос също, може да го изтълкуваме, но защо не взимаме самостоятелни решения или защо се самозалъгваме, че взимаме, че тези решения са наши? Това е поради простата причина, че голяма част от нас хората, ние сме неосъзнати. Какво означава това? Означава, че има енергии, които, в зависимост от това каква енергия позволиме да влезне в нашето тяло, всъщност тази енергия взима превес, така да кажем, и взима решение за това как да реагираме. Тоест, ние сме провокирани от такъв тип енергия. И затова винаги казвам на всички, че е хубаво да подредиме четирите елемента в тялото, да се свържеме с душата, за да може, когато сме пълни, плътни, душата е при нас и натрупва опитности, тогава да няма възможност други сили да влизат в нашето тяло и да направят така, че ние да реагираме по даден начин. Всъщност се оказва, че това е решение, което сме взели на база какви енергии сме допуснали в нашето тяло. Приват, има ли разлика между свободна воля и свободен избор? Благодаря. Това е темата ни. Искам малко повече да разкажа за избора, защо сме продиктувани да правим този избор и може би ще ти отговоря на този въпрос. Разликата между волята и избора е, че едното е като цяло избора, пак казвам, този избор, който правим, е продиктуван, и сега ви го казвам директно, от програми, с които ние идваме. Да кажем, много често такава програма може да е към децата ни. Учи, защото е хубаво да си намериш висока платена работа. Като има такива професии, които са желани от родителите с една единствена цел, децата да са по-успешни. Това нещо според родителите ще ги доведе до крайен резултат, в който, забележете, ето и основната програма, в която се изисква само едно нещо – пари, за да може да оцелеем.
ако имаме такива програми, и ние много често имаме такива програми, ние директно влизаме в режим, в който това не сме ние. Това е енергия от програма, която са направили нашите родители в нас, с която позволяваме да влезат енергии, ние съответно се така личностно усъвършенстваме. След малко и за личността ще кажа няколко думи. Усъвършенствайки се личностно, ние придобиваме качества и умения, за да може да придобиеме пари, за да може да оцелеем. Само че си представете, че това въобще не сме ние. Това е една от големите заблуди, защото хората не могат да открият мисията в живота си. Смачкани от, да кажем, от такива много чести програми, аз не казвам, че всички хора са такива, но смачкани от една такава програма, в която родителите казват, стани, примерно, адвокат или, на времето говорях сега, е много по-престижно да се учи IT, специалност някаква компютърна, защото е по-скъпо платена. И ако детето ни учи такава специалност, то, видите ли, ще се реализира. Ето това е заблуда, в която ние реално погледнато правиме програма в главите на децата ни с цел да влизат енергии, забележете, които да променят техния избор. Тоест, те правят децата, и в случая по-големите, правят избори в техния живот, взимат решения на база, продиктувани от такива програми, които много често са учи мама, за да не работиш. Да имаме воля, ние не идваме с изградена воля като човешки същества, да може да се справим с дадени неща в човечеството. Волята се учи. Т.е. с опит, грешка, с страданието, волята на човек се изгражда. Свободна воля нямаме точно поради причината, че ние трябва да я качваме. Това е като задание на нас човеците, да може да я придобиеме, т.е. да се учиме на нея. По-скоро искам да разгледам случаите, в които защо не може да правим и свободни избори. Т.е. ние правим свободни избори, обаче се оказва, че са продиктовани от други енергии и други сили. И това е пак свързано с, пак казвам, една от причините е свързана с програмите, които идват от мама и тате. Сега искам да разгледам и това, което е много нашумяло личностното развитие, защото личността означава от английски person, което е персона, което означава маска. Много интересно ми беше, когато за първи път разбрах за това нещо. Всъщност думата личност и личностно развитие означава да си сложим една маска. С помощта на тази маска ние се преструваме. Тоест, представете си, играеме роля в театъра. Тези маски са ги използвали в театрите много често на времето и оттам идва и самата дума. Слагали са различни маски, знаете, в които има женско лице, има мъжко лице и всъщност така един човек е възможно да играе няколко личности. Нали? С това да си промени съответно и гласа. Така се е случвало, хората се забавлявали, оттам идва и личността като цяло. Личностното развитие означава ние да влезнем в една маска, в една актьорска игра, която, забележете, това не сме ние. Веднага ви давам и варианта, в който за да разберете и да следите как ще отидем по-натам в упражнението. За да разбереме кои сме, реално погледнато ние трябва да се отделиме, трябва да се отдалечиме от тази актьорска игра на това личностно усъвършенстване, което всъщност искаме да постигнем с една единствена цел, да придобиеме някакви блага. Как става това нещо? Това нещо става точно когато си затворим очите, когато избягаме, забележете, от играта, от актьорската игра на други личности.
тези личности са точно същите личности, които и ние се опитваме да бъдем в преварата в тази игра, в която искаме да постигнем даден резултат. Много често, пак казвам, е свързана с това да натрупаме пари някакви. Така че, знаеки за това, че личността всъщност е маска, тя е скрита, тя е една лъжовност наша, ние тогава е хубаво да се стремиме да разбереме повече какво седи за тази маска. Тоест, аз съм го казвал и друг път, хубаво е тази маска да я свалиме. Когато разбереме, че в ежедневието, в което ставаме сутрин, отваряйки си очите, ние вече влизаме в роля. Ние слагаме тази маска. Понякога тази маска, когато я държиме дълго време, става много болезнена, защото тя прилепва към нашето лице и след това става много трудно да я махнем. Когато обаче сменяме маските и се научиме да влизаме в различни роли в живота, ние ставаме различни личности. Такива хора са така много успешни в нашето ежедневие, защото те успяват да играят различни роли и да слагат различни маски. Те самите имат различни маски и тук вече за тях може да кажем, че те се усъвършенстват личностно, като натрупват умения, забележете, да не бъдат себе си. И така много често, натрупвайки умения да не бъдем себе си, ние всъщност бягаме от това какво е всъщност предназначението ни. Затова е много важно всъщност да разбереме коя е мисията ни, какво е важно да натрупаме като опитност в програмата, която имаме, всъщност да открием себе си. А себе си, приятели, може да открием само когато махнем всички маски, когато махнем личността, която сме. Знаете, науката е открила и открива по наше време, ние сме станали свидетели на това нещо, на квантовата физика, на вълновия характер на частицата, т.е. на светлината, че притежава едновременно вълнов характер и се държи като частица. Същото това нещо се случва около нас, само поради една проста причина, че всичките обекти отразяват светлината. И точно тук е принципа, когато ние си отворим очи, всъщност ние виждаме нашата личност и виждаме личностите, които са около нас, които играят роля и се кефиме много, когато разбереме, нали, и видиме децата, защото те не играят тази игра, защото още не са почнали да я играят и те са естествени. На някои от тях наистина много им се радваме, на други пък не се радваме чак толкова много. Забележете защо? Защото те нямат маска, не са личности и не могат да играят играта на големите. Затова голяма част от големите се ядосват на малките деца, защото те са себе си. Хубавото обаче е да разберем точно в тази игра, пък ние да се върнем в детето, да разбереме, че това е единственият начин, в който може да разбереме как може да развиеме умението, да разбереме в какво е нашето призвание, каква е нашата мисия в живота. Това е когато махнеме ролите, когато изиграеме ролята на себе си. Така че това е изключително важно да го разбереме и когато разбереме това нещо, Диан, здравей, привет и на тебе. Когато разбереме това нещо, че е хубаво да махнем всички маски, всички личностни, които сме натрупали в този живот, ние оставаме себе си. Как се случва това нещо? Една от практиките, веднага ви давам, казал съм и друг път, просто сега по друг начин я изразявам. Вечерно време, като се прибереме, просто сваляме целият ден от себе си. Сваляме маската на деня. Сваляме абсолютно всички маски, всичките личности, които сме проявили в деня. Ако върнем деня си назад, нали? Ако вземем този ден, който сме ние, който сме изиграли тази роля в живота, просто виждам през какви роли сме минали, какви маски сме поставяли. Тоест, те са в нашия антураж, те няма как да ги подминем по някакъв начин.
виждайки тези маски, ние всъщност разбираме, че сме играли игра и дали сме изиграли добре тази игра. И тук имаме вариант, в който да изиграеме по-добре ролята. Тоест, може да се върнем, йога казва точно това нещо, че е хубаво да върнем деня назад, за да може да видим, ако случайно сме прекалили в някаква актьорска игра в реалния живот, всъщност, който се оказва, че сме проявили някаква личност, която да кажем, е наранила друго човешко същество, ние имаме възможност да я оправиме. Как? Като я изиграем и сложиме друга маска, осъзнато я изиграем в менталното пространство, преди да заспиме. Защото ако заспиме, реално погледнато и не сме го изчистили това нещо, то отива в подсъзнанието ни. Оттам се натрупват, йога нарича самскарни записи, всъщност говори за карма, за това, че тези записи, които сме натрупали от днешния ден неизчистени, те отиват и влияят буквално на утрешния ни ден. И когато ние се събудиме, ние всъщност ние го наричаме това съдба, нали, кармата, защото голяма част от хората не приемат и не разбират какво е това карма, но това си е съдба. Тази съдба е натрупване на такива записи, които ние самите правиме. Нали? Но то е в миналото. Ние там не може да го промениме това нещо. Ние всъщност може да промениме това, което правиме днес. И ето тук е тайната, в която е хубаво за да разбереме, нали? Стига, аз ви ги обяснявам тези неща, за да може да разбереме защо и как може да правиме избори. Защо всъщност ние не правим избори? Защото ние не сме достигнали до онова ниво, в което да свалиме абсолютно всичко от себе си. Когато свалиме абсолютно всичко от себе си, ние принципно трябва да разбираме, че когато правиме разни неща през деня, това нещо като записи идва при нас. Нали? И ние сме зависими от тези записи в утрешния ден или когато си отворим очи, ние директно почваме да си слагаме маските и започваме да играем същата тая игра, и започват да ни се случват разни неща, които са от това, че ние сме реагирали така предния ден. И най-хубавото в тази игра с това личностно развитие, с тези маски, е всъщност да разберем, че ги има тези маски, че има това личностно развитие и ние се стремим към него. И тогава може да махаме маската, когато си затворим очите. Виждате ли колко е готино? Когато си затворим очите, всичко е вълнова структура. Тоест, науката, връщам се малко по-назад за това, което казах за вълновия характер, за квантовата физика. Всичко, което съществува като светлина и се отразява, е вълна. Тя се държи като частица, когато се появи наблюдател. Тоест, отваряйки си очите ние сутрин, нали? Веднага влизаме в този материален свят и проявяваме нещата. Появили се наблюдател, което сме ние, сложим ли маската, ние буквално не слагаме, защото си отваряме очите, ние се събуждаме с някаква роля в живота. Събудиме ли се в такава роля, ние сме подложени на това да вземеме решение, изборите са там, продиктувано от тази маска, от това личностно усъвършенстване, което сме натрупали до момента. Но това не сме ние. Така може да бягаме директно от нашата същност, от това какво иска всъщност нашата душа. Нашата душа иска естествено да изпълним мисията си, да натрупа опитността към тази мисия. Ние обаче непрекъснато търсиме, вместо да притихнем, вместо да се отдалечиме буквално далече от всички тези маски, далече от всички тези личностни усъвършенствания, за да мога да свалим абсолютно всичко. Това се случва, когато наистина отидеме далече, примерно 1-2 дни. Мислиме само за това. Забележете, какъв смисъл има и каква стойност има нашия живот. Тоест, ние трябва хубаво да определим каква е стойността, тоест колко ценен е нашия живот, каква е ценността в живота ни, какво искаме да правим. Тоест, не какво правиме, за да постигнем даден резултат, а всъщност в какво сме добри. Точно когато сме били назад деца, ние сме го знали това нещо,
но по една или друга причина, аз не казвам, че при всички става, но по една или друга причина това нещо е потиснато в, в нас. Така че една от техниките, една от причините е наистина, затваряме си очите далече, сваляме всички маски, сваляме всички на всичко от нас, което сме натрупали като опитност в това личностно развитие, особено сега е много модерно, ние да натрупваме личностно съвършенстване и развитие. И точно това е големия проблем, защото ни отдалечава още повече от това да, да влезнем дълбоко в себе си, за да разберем каква е причината да сме тук и каква е причината да съществуваме. Реално погледнато, тя е в нас. Ние може да влезнем само вътре в нас. Научавайки се и влизайки в, вътре в телата си, в записите, които има в, в нас, ние бихме могли да разбереме коя е нашата мисия. Не е необходимо да ставаме лекари, адвокати. Ако, примерно, от малки харесваме да танцуваме, тогава е хубаво, ако даже да имаме такава травма от родителите по някакъв начин, е хубаво да го осъществиме в дните, в които сме осъзнати. Осъзнаването е нещо, осъзнаването е духовност. Когато търсиме духа, който е скрит, ние всъщност дигаме нашето ниво на, на духовността и на осъзнаването. Така че това е нещото, което е изключително полезно, което исках да ви споделя. Трети ангел пише: дано има медитация за сваляне на маските в края, ако няма какво се случва. Така от медитацията миналия път се чувствам прекрасно. Дойде ми много енергия. Благодаря. Така. Останете до края, за да видите каква е медитацията. Аз съм сигурен, че тя ще е така подходяща, да може всеки един от вас да трансформира. Правете си, не е необходимо да, аз винаги съм го казвал, не е необходимо да влизате в някаква водена медитация. Затова моите упражнения, наричаме ги медитации, са много кратички, за да може да разберете принципа. Тук е и нещото, което е, което е много готино. Влизайки и излизайки в такива състояния, вие тренирате себе си, за да може да влезнете в, в себе си. Не е необходимо дълго време да го правите това нещо. Понякога има такива трайни резултати в друга посока. Чертан ли е пътя ни или ние определяме посоката, всъщност се оказва, че и пътя ни е предначертан. И всъщност и двете неща са верни, и ни да, и да, ние определяме посоката. Вижте, не може, нямаме свободна воля. Защо? Защото пътя ни е предначертан. Тоест, ние стигаме от точка А до точка Б, всички сме се запътили, имаме някакъв път, затова свободна воля в това нещо нямаме в тази игра. Ние само може да аз ви споменах, да покачваме нивото си, но може да сменим, забележете, посоката. И то как го правим? Ние го правим в зависимост от това какви енергии допускаме в нас, докато слагаме различни маски, докато слагаме различни пърсани, така да се каже, докато играеме роля, докато играеме игра. Тази игра е лъжовна. В смисъл, не случайно и Холивуд и всички актьори, вижте колко много внимание и желание от страна на хората да се усъвършенстват в това нещо и да в актьорската игра, защото това може да им помогне в различни ситуации в живота да играят различна игра и как те стават, разбирате ли, по-успешни. Всъщност обаче така бягат от себе си. Те могат да бъдат, аз съм я наблюдавал и Джулия Робъртс, та жена е уникална актриса. Обаче всъщност прави уникални сцени, но аз по-скоро искам да разбера, когато тя е в действителност каква е и дали непрекъснато влиза в роля
така, има много големи великани, нали, актьори, които влизат и променят себе си, за да влезнат в персонажа на другия човек. Най-вероятно при някой от тях това е мисия в живота. Аз не искам да ограничавам принципно божествения план, защото той не може да бъде ограничен с това, че видите ли всички, които са актьори, са лъжци. Не, в никакъв случай. Защото понякога, идвайки, изпълнявайки такива роли, за да влезнеш, ти разбираш повече за себе си. А ако това е принципа, нали, в този тип актьорска игра и това е мисията в живота, аз съм окей. Но в другите ситуации, в които хората изпитват странни чувства и не разбират себе си, по-добрия вариант е да разберат, че играйки игра, ако са се научили добре да играят играта в работата и я пренесат като роля в къщи, това не е окей за семейството, за любимия човек, за децата, ако искате, защото това поведение веднага променя, ние говорихме за това нещо, съм го споменал много пъти, това абсолютно веднага отдолу променя окръжението. Бъдете активни, защото аз ви споменах и предния път, когато сме активни, ние задействаме процеси в нас, в които душата ни натрупва опитностите. Тогава няма как да влезнат други енергии, за да взимат решения вместо нас, т.е. да ни манипулират с цел да вземем решение. По един или друг начин всичко е начертано, написано е. Единственото, което правиме в случая е да избереме дали да реагираме, да изчистиме кармата от натрупване от този живот, за да може да ни е по-лесен пътя. Всъщност това е нещото, за което сме дошли. Иначе играта винаги е била една и съща, просто се сменят само играчите. Наистина това е така. За съжаление, ми трябва, че така сравнително време да го разбера, да го осмисля и аз, ровайки се много. Не казвам, че една част от вас ще се съгласат с това нещо, но уважавам мнението на всеки един човек. Задавайте въпроси, ако мога да отговоря, нали, да доближа до темата, която съм разбрал, ще го направя. Така, Петя Ангелова пише: тогава трябва да се научим да спазваме личните си граници. Избягаме. Те ще са митница за маски. Да. Лични граници, не знам какво визираш, но това с митници за маски ми харесва, защото ако ние разбереме мисията в живота си, което е най-важното нещо, ни остава само едно нещо, просто да усилие, енергия да вкараме, защото живота, в който живеем, това е време и енергия. Ако намериме онова ценно нещо в нашия живот, ние вкарваме тази енергия и това време, което имаме, за да може живота ни наистина да стане ценен. И за това обаче, преди да разбереме коя е ценността в живота ни, ние трябва да свалиме маските, да си затворим очите, да влезнем вътре в себе си. Тоест, да махнем всички ограничаващи вярвания, които ни карат да правиме дадени неща заради други неща. Мисля, много, много интересно. Това обаче няма как да се случи в градски условия, когато всичко ни около нас прекалено много шум има, прекалено много електричество, прекалено много, ако искате, електроуреди. Непрекъснато се случва това нещо. И ние се самоблокираме в нас. Отделно имаме блокажи от родители, отделно имаме блокажи от мястото, което живееме. Отделно имаме самопрограмиране, което ми е любимо, от което е хубаво всички ние да избягаме. Но как бягаме? Като просто знаете, ето, махаме маски. Вечерно време, свалете целия ден, махнете маската, приберете се вкъщи, не играйте ролята от работата. С партньора, с родителите, бъдете открити, бъдете честни, тогава ще ни се открият и те. Тоест някой трябва да поведе хорото, нали? Някой трябва да го направи, някой трябва да дръпне играта, ако трябва да ги извади и тях. Нали? Няма как, защото ние ако сме
лоши, злобни, това нещо ще провокираме и в останалите хора. Така Диан пише: интересно, пък моята маска не е настроена за днес или утре, или за обстоятелство. Ако предположим, че единствената маска, която нося, е тази, с която искам да ме изпратят един ден, тези, на които държа, то не съм ли винаги с правилната маска? Въпросът е да разбереш, защото Део, ти се включи малко по-късно. Идеята е да разберем, защото ние вкарваме маска, слагаме маска, обаче тя е лъжовна, защото играем дадена лъжа. Тоест, ние може да разберем кои сме всъщност и какво представляваме само в медитативно състояние. Как може да разбереш, че ти имаш една маска и тя е правилна и че искаш само с нея да ти изпратят, но ти самия имаш маска, ти споменаваш, че имаш маска. Идеята за този лайв, който правя, е просто да разберем, че ние не взимаме решенията в нашия живот, не правим избори. Те изборите са направени, а ние участваме в играта. И ние влизаме в различни коловози и влизаме в различни врати, се бутаме да влезем в различни врати, в зависимост от това какво като енергия и каква маска сме сложили, за да се наредиме на опашката, за да минем през тази врата. Много интересно това. Ако всеки един от нас помисли за това, всъщност си представете един безкрайен брой врати, в които влизаме само ако имаш дадена маска. Тоест, това е играта. Щеш, не щеш, ако искаш да минеш през вратата, ти трябва да сложиш дадена маска, иначе не минаваш. Играта е такава и много голяма част от хората си мислят, че правят избори, а всъщност решения и избори. Всъщност те правят точно това нещо, стават добри в дадена област, за да си сложат маската, за да могат да минат през това нещо. Истинската маска, както споменаваш, готино ти е, смисъл, хубаво си го написал. Но то пак е свързано с искане. Нали? Разбираш, че ти когато искаш да угодиш или по някакъв начин да си харесван от останалите, ти пак си сложил маска. Няма как ти ако искаш да си човека, който открива мисията си, ако в тази мисия твоя не включва това да те харесват хората, а душата ти да изпълни тази опитност, ти ако си изпълниш мисията и помогнеш на милиони хора, без да те харесват. Ето тук е много интересна съпоставка ще направя. Знаете ли какво е всъщност светлината, т.е. червения цвят? Червения цвят е отражение. Всъщност един предмет отразява червения цвят, само защото той притежава всички други вътре цветове и отразява червения цвят. Т.е. той не притежава червения цвят, а го отразява. Обаче за нас този цвят е червен. Това нещо работи по същия начин за любовта. Ако някой човек прекалено много събира в себе си любов, същото това нещо важи и за черния цвят. Между другото, черния цвят привлича абсолютно всичко, той затова и не отразява. Белият цвят е точно обратното. Белият цвят отразява абсолютно всичко. Да се върнем на любовта. Представете си човек, който събира в себе си толкова много любов и не я пръска към другите хора. Той в очите на другите хора е точно това, което е черният цвят за нас. Той ще бъде мрачен. Защо? Защото събира цялата любов за себе си. И той не отразява тази любов. И в същото време, когато един човек отразява радост, събира в себе си радост и отразява радост, отразява тази любов, реално погледнато, той за останалите хора ще бъде човекът, който е радостен, който отразява любов и забележете, който дарява любов. Това е принципа на светлината.
Не е необходимо да се харесваме, но е хубаво да знаеме точно този принцип. Затова хората, които даряват любов, радост към другите хора, те получават изключително много енергия. Тоест, тази любов, която те раздават на останалите хора, реално погледнато, минава през тях. Те са канали на тази любов. И те затова получават и безусловно количество любов. Защо? Защото я раздават. Точно това е принципа, който и от изтока едно време започнах да го чета в Майкъл Роуч, който споменаваше как ако иска човек да изкара пари, то реално погледнато трябва да помогне на някой, който да го научи как да се изкарват, да се изкарват пари. Надявам се, горе-долу, нали, отговорих. Привет, пише Мирослава. Маските рано или късно падат. Лошото е, че много хора сляпо вярват. Маскирането. И остават излъгани дори до края на живота си. Казвам това отлично наблюдение. Някои хора се страхуват да покажат истинското си лице и всъщност и живеят в заблуда за себе си и за околните. Абсолютно вярно. Избирате да се страхувате. Значи, не забравяйте, че ако се страхувате, вие сте сложили маската на човекът, който се страхува. Маски долу, махнете го това нещо, защото пак съм го казал. Страхът означава да си свързан с бъдещето. Тоест, ти влизаш в роля, в игра с бъдещето, там те закачат веднага такива преподаватели на тази игра, да може да си много добра, забележи, за да участваш в избора си на специална врата, защото за тебе има роля. Ние се намираме в един голям цирк, в един голям театър, в една голяма постановка и всъщност ние избираме къде да отидеме, за да всъщност с обучението си в коя врата да участваме, за да може да влезнем в някаква постановка. А смисълът на живота ни е точно обратното. Ние да разбереме вътре в какво сме силни. Затова е много интересен света, в който живеем. Затова и принципа на огледалата важат изключително много тук. Така, Диан пише, не останете децата и семейството, останете са част от картината, в която четката не е в мен. В който четката не е в мен. А да, за най-близките, разбрахте, сега ти имаш... Да. Искаш да си с близките и с роднините, така да се каже, с тези, които ги чувстваш като такива, но не забравяй пак, ние сме си сложили маската. Какво сме зад маската? Това е нещото, защо правя това видео, за да дам малко повече разяснение за тези наши маски и затова забележете каква роля имаме в живота и как тази роля променя нашето обкръжение. Всъщност, ние придобиваме умения на база как искаме да се развиеме, дали всъщност духовно или материално. Ако натрупваме опитност в духовността, ние забравяме материалния свят. Тогава трябва да си дадеме сметка, че тогава не може да искаме да имаме така благини от материалния свят в повече. Приемаме, че сме такива и че сме си сложили такава маска и играем тази роля. Това е всъщност важно. Много е важно обаче да разберем, приятели, че днес времето, в което живеем, е хубаво да правим нещата заедно. Тоест, няма го вече това един... Тоест,
с тази себичност, т.е. хората, които искат да постигнат резултати, трупайки дивиденти само за себе си, енергията, в която вече планетата Земя минава, давайки възможност на хората да дигнат своето развитие, да влязнат в друга роля, в, да сложат или да махнат старата маска и да сложат новата маска, е точно с това да бъдем в група, да си помагаме взаимно, защото аз съм далече от мисълта, че ние ще свалим абсолютно всички маски, защото тогава играта човечество спира. Хубаво, аз давам разяснение, за да могат да, да ви стане ясно, т.е. да обясним по-леко така, нали, нашия линейен мозък, как всъщност се случват нещата, как се случва играта. Аз лично съм приял, че изборите ги правя, т.е. не ги правя, защото играта е начертана. Но следя много знаците на Вселената, когато се отваря дадена врата, за да мога да съм с течението, т.е. да съм адекватен. Когато някой има нужда от помощ, да съм насреща, т.е. гледам наистина да спазвам тези принципи на, на Вселената. Тези принципи, които са, те не са много. Те са от рода на толкова прости принципи, които е да не потискаш себе си и да не навреждаш на другите хора. Много е важно да, да знаем, че когато приемеме дадена стойност любов в себе си, в същото време е хубаво да я споделиме, да я раздадеме на другите, да я разпръскаме към другите, тогава ние получаваме от същото това нещо пак. Защото ако си го събереме само за нас, тогава натрупваме един вид дивиденти само за нас. Системата не работи така, защото не сме единични същества. Ние сме групова. Играта е групова, разбирате ли? Тези, които искат да постигнат повече, трябва да мултиплицират ефекта на другите клетки, на другите хора. Ако искаме даже да ги нахраниме, не да им даваме пари, защото те ще си изберат нещо друго, по-скоро да ги нахраниме или да ги научиме как да придобиват сами да се изхранват. Део пише още: маски и роли не е ли едно и също? Да, свързани са. Аз имам роля като родител, като съпруг, като син, като работник, но не е. Но не е ли свързана всяка роля с маска и очаквания от нея? Супер. Ролите са различни, абсолютно си прав. Това, което мога да, да добавя, че ние играеме различни роли, обаче понякога, когато се прибереме вкъщи, ние не сме си свалили ролята, т.е. маската от работата, а слагаме върху нея друга маска. И тогава реакцията и обкръжението, което се случва с нашето поведение към близките ни, те го усещат на енергиен принцип и ние не сме адекватни в, в, тази, в тази игра, в този филм. Тогава близките ни усещат нашето поведение, роля, че ние се, се държиме по различен начин. Така че е хубаво наистина да сваляме маската, с нея върви ролята, защото ние като свалиме маската, ние оставаме себе си. Когато сме себе си, ние разбираме, че може да изберем. Ето тук съм съгласен в принципа на избирането, коя маска да сложим. Но ако ние сме сложили и сме забравили маска, защото голяма част от хората, те не искат да си махнат маската, защото с нея им е добре. А ако човек не иска да си махне маската, няма как да прави собствени избори. Той влиза в, в играта на, на другите. Така че сваляме маската, за да може да влезнем в друга роля. Това като упражнение може даже, ако искате, на времето са го правили преди път, преди да започнат дадени неща да правят дълъг път или работи, да поседнат.
всъщност те рестартират по този начин системата. Те влизат в нова роля, слагат новата маска. Но вижте как се го прави. Чакай малко, а ние на новия свят, в който живеем, забързания, ние директно включим от една маска в друга и става хаос и всъщност не знаеме с каква маска реагираме и играеме в дадената игра. Това е. Но иначе, да. Мирослава, да, така е. Трябва да сме проницателни да разпознаваме кой и какво стои зад маските. Помагаш ли на човек да вземе решение, реално погледнато ти ставаш решителен. Какво означава това? Свързано е с нашите деца. Ако научим децата си да са решителни, то трябва да знаят в тази нашата игра, то ние разбираме повече за това кога да свалиме нашата маска. Когато свалиме нашата маска, ние взимаме решение в нашия живот, сваляйки тази маска, защото ние влизаме в същността си. Как ще разберем същността? Пак след малко тези от вас, които искат да останат, да направим тази практика, тя ще е много кратичка, вие знаете. Аз лично ви съветвам да се отпускате. Целта е, когато станете по-сензитивни, вижте, видите колко бързо ще влизате в това упражнение. Когато премахнем, откъснем, да кажем, линейния мозък да мисли, ние буквално махаме тази маска. Представете си как махате всички маски. Сега ще го направим след малко. Обаче, само да видя. Диан пише, смятам, че голяма част от хората имат единствено проблем с това, че носят една маска. Съгласен съм абсолютно. Докато осъзнатите хора знаят кога и къде, в каква роля са и каква маска да носят. Точно така. За това говориме. Супер е, че го споменаваш. Това е видеото, за което днеска правя темата. Осъзнатите хора, много добре го каза, реално погледнато, разбират за тези маски и могат да ги свалят. Неосъзнатите хора си носят маските и си ги слагат една върху друга. Всъщност не знаят кога са мъж, кога са жена, кога са дете, кога са работник, кога са шофьор и така стават и инциденти. Осъзнаването всъщност, медитацията, какво е медитацията, още малко две-три думи за медитацията и почваме към упражнението. Медитацията всъщност е нещо, когато го правим с изключителна прецизност и коректност, т.е. осъзнато. Един човек може да рисува и в същото време да медитира, докато рисува. Един човек може да се занимава с дърводелство и когато го прави концентрирано, без да мисли за други неща качествено, той влиза в медитативен процес. Медитацията е когато правиш нещата качествено, не когато бързаш. Това е изключително важно. Не е ли по-добре да сме гъвкави, отколкото да слагаме маски? Аз това споменах още в началото, че ти докато си гъвкава, слагаш маски и не разбираш. Гъвкавостта ти е в сменяне на маски. Проблемът е, че много често ги слагаме една върху друга. Ако разбереш да махнеш маските, кога ги махаш, каква маска си сложила, каква роля играеш в живота и не смесваш ролите, тогава нека тази дума да при теб да е гъвкаво, гъвкавост. Тоест, махни едната гъвкавост, сложи другата гъвкавост. Аз просто направих аналогия с маските, защото пърсън е маска, което е личност. Личностното развитие е слагане на вид маска. Но това ни обучават в новия свят, в който живееме, с една единствена цел, да не стигнем до себе си. Тези, които стигнат до себе си, разбират, че всъщност, че маски не им трябват. И те слагат една единствена маска, маската в тази маска се обучават, в която наистина е смисъла на техния живот. Тоест, какво е ценно в техния живот?
кое е безценното в техния живот, за да не го пропилеят. Когато го разберат това нещо, това се случва само когато махнеш излишния багаж, тогава наистина можеш да влезнеш в личностното усъвършенстване, да разбереш повече в тази област и да помогнеш на по-голяма част от хората, защото, пак казвам, ние сме групови играчи, ние не сме индивидуални същества. Тези от вас, които искат една кратка медитация, за да може да махнем всички маски, затворете си очичките, дишайте няколко пъти с помощта на корема. Нека мисълта да ви е в корема. Дишвайте и издишвайте, като усещате как се издува корема. Дишвайте релакс и издишайте цялото напрежение от вашето тяло. Минете с мисълта през тялото ви, от главата до пръстите на краката. Усетете местата, където има болка, блокаж. Там енергията е спряла. Бъдете в това място, вкарвайки допълнително количество енергия и махнете цялото натоварване и енергия. Те ще свърши останалото. Освободете, релаксирайте клетките, отпуснете ги. А сега вижте как върху лицето си имате много маски. Почнете да ги махате една по една. Освободете се от излишните ограждания на лицето си. Може някой от вас да усети, че имат шлемове. Махнете всичко. Оттърсете се от всички блокажи. Сега, когато махнете всички маски, си представете, че вървите по пътека в красива местност сред природата. Докато ходите по пътеката, вие усещате пълноценно красотата на цялата природа около вас. Сега си представете, че стигате до полянка или някое друго прекрасно кътче. Огледайте се и почувствайте мястото около вас. Това място е специално за вас. Вие там изпитвате сигурност, спокойствие. А сега, докато се разхождате из това райско място, вижте пред вас едно малко дете. Бавно се приближете към детето и вижте как е облечено. А сега го попитайте дали има нещо да ви каже или да ви даде. Останете известно време с детето. Позволете му да ви каже, да ви покаже по-скоро как да бъдете заедно. Или просто поиграйте с него. Детето има специален дар за вас. Приемете дара, който то ви носи. Останете с него. Благодарете му. Нека детето знае, че от тук нататък вие искате да поддържате постоянна връзка с него.
А сега приключете срещата с детето по начин, по който и двамата усещате като подходящ. Ако детето пожелае да дойде с вас, прегърнете го или го хванете за ръка и тръгнете заедно по пътеката. Докато вървите, почувствайте се изпълнени с живот и енергия, уравновесени, спокойни и пълноценни за себе си и за цялата природа. Сега може да поставите ръце върху лицето си и когато се почувствате готови, може бавно да отворите очи и да свалите ръцете. Благодаря ви за това, че бяхме заедно, че направихте тази медитация, упражнение за откриване на детето в себе си, замахане на тези маски, които ни пречат и ни блокират непрекъснато, за това да откриеме какъв сме, да откриеме нашето вътрешно дете. Може да си правите тази медитация, да се връщате на тези от вас, които просто са. Не е необходимо да всеки един от вас да вижда, усетете. Понякога усещането също е много важно. Усетете спокойствието, допира може да усетите. Също това означава, че нещата са се получили. Хубаво е да изключваме нашия линеен мозък, като махнеме тези маски, да открием себе си. Може да напишете при кои от вас се получило, как се почувствахте, за да може да знам и да правим други такива кратки упражнения, за да дигаме нашето осъзнаване, да вдигаме възможността и способността да влизаме в себе си, което е изключително важно, когато махаме тези маски, които ни карат да правиме неадекватни избори в живота. Така че, още веднъж ви благодаря. Петя пише, благодаря, получих дар, но и аз дадох. Супер! Това е обмяна на енергия се е получило. Чудесно! Ани Мандал пише, много благодаря, чудесни практики споделяш. И аз ти благодаря, Ани. Ние с теб сме направили тази практика, знаеш, многократно. Тя работи. Благодаря ти. Озарина, благодаря на теб. Силвето пише, благодаря. Детето бях аз. Точно това е. Исках да откриете самички. Всъщност, вие, всеки един от вас направи среща с собственото си дете. Това дете бяхте вие. Така че, срещата с детето означава, че всеки един от вас се е докоснал до това какво всъщност е. Няма маски. При децата няма маски, приятели. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря ви, че гледахте, че направихте медитацията. Пишете отдолу как сте почувствали, какво се случи при вас. Даже да не се е получило, мога да дам практики за това да малко по малко да се дига нивото. Така Мирослава пише, затова ми е толкова хубаво да общувам и работя с деца, понеже не се налага да слагам никакви маски. Лека вечер и благодаря. Аз ти благодаря, че беше с нас, Мирослава. И до другия път. Силовето пише, разплакаме. Но е хубаво, така е, защото се срещаш с твоето дете. Когато имаш среща с твоето дете, сълзите са чистене. Душата се чисти със сълзи. Това е. Поздравявам те. Ти си една идея вече по-чиста. Понякога една сълза може да изчисти една капка. Е огромно
огромно почистване създава в на душевен план, в душата ти. Така душата ти ще иска да се върне, ти освобождаваш място за нея, за да може да натрупа опитности и да е изпълнена, т.е. да не позволява в тялото ти да влизат други енергии, за да могат да те залъгват да играеш разни роли. Ролята в живота ни е винаги една, въпросът е да я намериме, за да ни е по-леко и да се чувстваме балансирани, стабилни и уравновесени. Приятели, това беше от мен. Благодаря ви, че бяхте с мен и до другия четвъртък.